Това с този апарат си мрът гошо, още не съм стоял към апарата си. А, така. Може съм олигени, аз е къп. Летящата чиния озад. То нова водна кула ли, какво това е? Да, къде е? А, да. Той сигурно, сигурно направено да се бира от дъждовна вода, защото е. Чиния. От такова е по-голяма порция. Ма ако вали дъжд, знаеш колко дъжд събира? Да, да, да. Да, да, да. Да, Не знам.